Здравейте с новините по света и у нас. 327 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие при направени 2257 PCR теста. Това означава, че 14,5% от изследваните са положителни. Над 2000 пациенти са в болница. Излекуваните за последното денонощие са 122. В печалната статистика са още 10 души. Затягане на противоепидемичните мерки в редица области в страната. 6 са официално обявените червени зони у нас с заболеваемост над 120 на 100 000 души, а 14 области са в оранжевата с повече от 60 заразени на 100 000 души население. Една от основните мерки е затваряне на нощните заведения. От вчера се взе единодушно решение да се затворят нощните заведения, клубове, дискотеки. За период от вчера до 7 ноември заведения за хранене, сладкарници и ресторанти към този момент няма да се затварят. Това мога да го кажа категорично. Перник има едно заведение, така че аз не мисля, че това е някаква драма. И в крайна сметка, когато става въпрос за интерес на обществото, частните интереси трябва да отстъпят на заден план. От Сдружението на заведенията ще поискат обяснение от кметовете на градовете, които затвориха нощните клубове, като предпазна мярка срещу разпространението на коронавируса. Това заяви съпредседателя на Сдружението Лъчезар Захариев в денят започва. Според него нощните заведения са едва на 10-то място по разпространение на заразата и затварянето им е неоправдано. Захариев изрази съмнение, че заведенията ще бъдат отворени след 2 седмици и каза, че ще поискат компенсации от държавата. След 14 дни човека, който ще излезе и ще каже отварям нощите на фона на растящи и стоящи на същия етап заболели, не знам кой ще е той. Задължително ще искаме компенсации. Няма как принудително да затвориш един бизнес, независимо какъв е той. И то отново повтарям, затваряш го в рамките на 24 часа, без да мислиш за някакви компенсации. Северното полукълбо на планетата е особено засегнато от COVID-19, обяви Световната здравна организация. Според статистиката на организацията, повече от 460 000 нови случаи са били регистрирани за денонощие. Негативни рекорди на национално ниво отчетоха вчера Италия и Франция, съответно 21 000 и 52 000 нови случая. От днес в Италия затварят кина, театри и спортни обекти. В заведенията ще се сервира до 18 часа. Детските градини ще работят, но повечето гимназии и университети преминават на онлайн обучение. В Испания отново беше обявено извънредно положение с вечерен час от 23 до 6 часа сутринта. В Барселона тази нощ бяха разположени около 160 служители на реда, за да следят за спазването на мярката. Местните власти могат да забраняват движението между регионите. Премиерът Педро Санчес ще поиска от парламента да удължи извънредното положение до 6 месеца. Армения и Азербайджан си отправиха взаимни обвинения за нарушаване на примирието в Нагорни Карабах. Хуманитарното спиране на огъня трябваше да влезе в сила тази сутрин. То беше договорено във Вашингтон, а съобщението за него беше направено снощи в съвместно изявление на Държавния департамент на Съединените щати и правителствата на Армения и Азербайджан. Северното сияние отново озари небето над Финландия. Разноцветният танц на светлините започна малко преди 22 часа местно време с нощи. Ивиците зелени и бели светлини, примесени с лилаво, можеха да бъдат наблюдавани най-добре над Лапландия. Новините в развитие следете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение.